Стефане, дожидяхме пак, ще ходим. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Сега да се похваля, той знае. Моя песен попадна в световна класа, това е голяма работа. За кънтри, да. И тя се скачи по стълбичката, докъде се скачи? До 15 До 15 лет. Това звучи от 1000 за по света. Вижте ги. Вижте ги, вижте ги те. Вижте ги, домни. Едно към едно и всичко. За мен това е Бургас. Този кът от територията на Бургас, това е най-бургаското место. Морето, компанията, хладната бира и усмивките на моите приятели. Това е Бургас. Това е смисъл. На здраве. На здраве. Да сте живи и здрави и тримата. Много се гордея с вас и много ви обичам. И това искахме да споделим този приятен миг. Няма такъв град Да. с толкова много личности в изкуството. Няма такъв. Като почнеш. Апостол Карамелов, Райна Калаева. Порето, Георги Калоянчев, артисти, Райна Калаева, диригент Емил Чакъров, Неповторимо. Тончо Русов, Неповторимо. Христо Фотов, Петя Донадова, Георги Баев, Генко Генков и като прибавим сега Ваня Костова и като прибавим присъстващия Стефан Донов, Иван Вълчев И Недялко Йорданов. и Тоня Димитрова, като прибавим и още колко пропускаме. Няма такъв град в България, който да е дал толкова много личност. А Фортисимо, това е на световно ниво. На световно. Браво на Милена Добрева. Уникално. Освен това, аз понеже живея в София, така се стеках обстоятелствата, но всяка година 4 месеца съм тук. И всеки път забелязвам промяна. Все нови и нови неща. Например, това, което стана в пристанището е страхотно нещо. Да. Говори се за доста хора. Какво беше това? Не можеш да пристъпиш там. Нещо, това е страшно нещо. Един културен център стана. Светлана Какво ли не? Острова. За острова да не говорим. Няма град, аз не знам и в света дали има, където като застанеш на терасата да видиш целия залив от край до край. От Поморие до Созополския фар. Такава гледка. А моста, който го направи моя приятел, архитект Тодор Кръстев, моста, той стана символ на Бургас. Да. Ами да не говорим за вечната улица Богорите, Неповторимо. където всичко минава през нея, където можеш, каквото искаш да правиш. Да не говорим за парка, за градината, изобщо успя все пак Бургас да оцелее до някъде. Има известни неща, знаеш? Българи е улицата, която тръгва към света. До морето и оттам нататък. Да. Вече на Бургас му казват белочедърния град Бургас. С белите чудари. Всякъде бели чудари. И да, Боже, съм прав, усмихнати хора. Това е най-важното нещо. Който иска да види море, да дойде тук. И се струва, че освен тая великолепна кухня, която само в Бургас може да усетиш, да вкусиш, Бургас предлага и много други развлечения. То цялото лято има някакви фестивали, концерти. Дори, както каза Недялко, да отидеш до острова и там има И там събития. спектакли и събития. И ако някой дойде и постои 15 дена в Бургас, вероятно ще има спомени за цяла година. Няма защо да ходи другаде. Ами аз не знам друг град
с толкова дълъг плаж. Той почва от пристанището, минава Солницето и стига до Сарафово. Колко километра е? 8 км. А морската градина? Морската градина, да не говорим също. Това е едно чудо. Абе, виж какво е. Ние си знаем как стоят неща. Това не е хвалба, това е факт. Това е истина. Който иска да дойде, се убери. Да ги поканим. Да поканим българите, къде ходят Турция. Къде ще ходите, елате тук. Има всичко. Или примерно във Варна. Елате в Бургас. Скоро тук няма да има места. Малко да се посадят. Така смятам. Как е било винаги? Ай сега да опитаме цаца. Едно време Чироза, как го правиха с вестник? Вестник е в жаравата, като изгори вестник, значи той е готов вече. Полива с малко вода. Оцета отгоре и Не се това с мурго не трушава. трушава се с него. Ама За дегустация. хората губят, че не идват тук при нас в Бургас на морето. Къде ходят в Хърватска? Да. Вижте, за 2 лева, Гърция. вижте какво става. Когато ги опиташ, в Бургас имат съвсем други вкус. Много по-хубави са и като ги лъхне от към морето малко солен въздух, по-хубаво от това няма. И сега медите са най-хубавите. Милите са много добре. Най-пълни медите. Сега кое беше Чирус? Това ли Ваня Това е взима? Това е Чироза. чудо, да, вземах да го пробвам. То от меджи става най-бързо Чироза, защото Чироза малко му трябва. Меджи да малко да го духне вятъра и на соления вятър най-хубаво са. Забравяли ли сте, във всеки сезон, колкото пъти отидеш на плажа, на хоризонта има един кораб, Да. Самотник. самотен кораб. Много странно, но и много хубаво. Не помня да има ден, в който да няма там един кораб. Самотен кораб се белее. Кое е свободно? А господин Кмети, това не е ли най-дългата морска градина в България? Нашата. С най-дългата Мисля, че плажна най-добре. Прекрасна Ако градина. искаш осамотяване, може да се осамотиш. Това е изключителна градина. Няма, аз съм доста скитал по света. Честно казвам, такава градина не се видял никъде. А ти Браво. след музиката, другата ти любов е пътешествията. Да. Няма кътче, където и от всякъде нови и нови снимки. Сега се каня да ходя в Гренландия, да видим дали ще се смисля. В Гренландия. Гренландия, да. Смяташ ли, че ако се върна. някой от Смяташ ли да се другия върна? край на България доде, няма да намери неща, които да снима в Бургас? Добре казвам. Не бе, просто колко неща има за снимане, които може да отнесеш като спомен да се снимаш в Бургас. Аз искам да Сега е направя тази. модерно да се снима. Ванилата бира стои. Ако гледаме рекламите за бира, Да. най-културните пиячи пият в Бургас. Другите са винаги малко нещо смакнати. Няма какво да говоря. И пеят фалшиво, нека да е лято. Пеят много дълго. Пият фалшиво, нека да е лято. Но това лято Бургас е адреса. Бургас е дестинацията, както се казва. Елате в Бургас. Елате в Бургас. Правиха се няколко конкурса за деца, пеещи песните на Ваня. Бях поканен на жури 2 пъти в София и веднъж в Димитровград. Малко се присвоили Димитровград, защото тя е родена в Димитровград, но е живяла и е учила и после разцъфтя като певица в Бургас. А на този конкурс се вика 50, 60, 70 деца, пеещи сносно. Но нито едно от тези изпълнители не можа да бъде близко до Ваня, поне близичко. С това искам да кажа, че Ваня беше неподражаема певица. Не може някой да изпее Ваня, не може. Това и ме радва, и ме натъжава. Никой не може да изпее Ваня. Затова тези творци, които не могат
които нямат подражатели, са големи творци, защото не могат да ги достигнат. Точно така. Не може да стане. Имитатори винаги има, но... Уж е същата песента, ама не е същото. Няма и магията на Ваня. Така е. Иначе, знаеш, ето това предаване като 2 капки вода, или колко имитации има и даже сполучливи. Имате много сполучливи попадения. Но аз само мога да го кажа за вас тримата. И вие сте ни подражаеми. Да сте ми живи и здрави, още дълги години. Вие сте ни нашата емблема. Тримата. няма да казваш Титаник. Не. Аз тази дума вече не е използвам. А, на зарепата си. Виж какво стана там с тази поддана пакощена. Пак ти там това. Нали какво става? Айде на здраве. Ваня, ти сега е по Ваня, здраве. водичката. Попаднах на един американски автор, който 10 години преди трагедията с Титаник пише роман "Гибелта на Титан". Кораба по описание е същата мощност, същия брой кабини, същия брой екипаж, същия брой пътници. Да. И са го смятали за малко лук, но то после Се оказва. става. Ние ще вземем едно хайверче. Само едно. Ама в Гърция, Турция такава тарама хайвер на такава цена няма. Никога. Ето такъв хайвер, български хайвер няма никъде. Работата не е в хайвера, в рецептата, с която е приготвя майстора. Тайната е в рецептата. Той е в рецептата. Колко му е човек да се качи на колата, да дойде до Бургас и да пробва цаца и бира, пържени картофки. Тук лятно време, колко първи любови започват на порция цаца и курена бира. И града на любовта. Това капанче, от време оно и този кът, не повторим, от време оно е любимото място на бургазини. От време оно. Аз тук съм пил като юноша, скришвам, защото беше забранено, да пиеш бира. Бирата беше топла, охлаждаха се вода, Бяга студени. без етикет и кебабчетата, разбира се, студени. Това е логично. Това заведение се казваше при Димчо. Да, точно така. Собственик беше Димчо. Браво, Недялко. Е, как бе? И сега се казва като... При Димчо, Времена живеех тук в Толбукин. И тук беше Димчо. Се отиде той някъде там, Приморско, на къде отиде. с тази разлика, че такава трапеза тогава никой не може да ти предложи. Мешана скара, кебабче, кюфте и чорба. И шкембе чорба. Шкембе чорба, страхотно. Прекрасна шкембе чорба. И морето. Това бяха нещата, които предлагаха. Сега е Аз прекрасно. сменям много други ястия за едно тогавашно кюфте. Старо бургаско кюфте. Може да си прав. Дама, това имаше ли? Нямаше ли? Нямаше ли? От едно време в Бургас си привлича хората освен с тая красота, която без да я мислиш, наблюдаваш, става драго. И с това, че има и особена кухня. Да си хапнеш нещо, дето в Своге няма да го хапнеш. Никога. Аз имам там вила. Нищо да слаги. Ходиш ли? Да извинявай, че те настъпя. Рядко ходя, не само лято. Ходя зимно време, когато няма много Всяка снег. година, да. Какво да ви кажа? Нещата се промениха, ние постаряхме, но не се предаваме. Така. Няма да се предавам. Много го обичам. Имам към вас една задача. Вие тримата трябва да, защото много го уважавам, трябва да измислите рекламно послание. Защо да дойдат хората в Бургас?
Кой е да го измисли, освен вие трима? Сега ли? Или сега да го кажем защо? Да кажем защо да дойдат хората. Защото първи ще предадава останалите. Защото тук е градът на морската атмосфера, градът на приятелството, градът на поетите, градът на музикантите. Неповторима е нашата атмосфера, бургаската атмосфера. Много мои приятели казват, защо, какво е това чудо? Ами чудо е, това е чудо за мен. Видялко, кажи. Продължавам те мисълта. Бургас не е обикновен курортен град. Не. Бургас е истински морски град, целогодишно. И точно защото той не се променя по време на сезоните, той е такъв и лятото, и зимата, и есента, и пролетта. Това е Бургас. Неповторим. Няма такъв град. Не може да има друг такъв град. И залива, като че ли е прегърнал този град. Такъв залив аз другаде не знам. Да можеш да застанеш и да видиш целия залив. Абе, какво да говорим? Голяма. Трябва да дойдат, защото обикновено ние хората, без да искаме, трупаме спомени, които после не топлят. Ако искат да имат едни хубави спомени, неща, за които цял живот се спомнят, би трябвало да дойдат в Бургас. Точно така. Да видят бургаския плаж, да видят морето, да се разходят из града. И съм сигурен, че не само спомена, ще поискат и още веднъж. Още веднъж. И ще станат негови приятели за цял живот. Да сте ми живи и здрави. Аз този лято вика съм на курорт на 100 км от Калкидики. Къде бе? В Бургас. Курорт на 100 км. Благодаря ти много. Това да беше безкрайно приятно. Това, което казах за Бургас, е безкрайно искрено. Говорихме си. Да сме живи и здрави, срещани един път на такава прекрасна среща. Благодаря. Айде, като се върнеш, продължим нашия работа. Дано да съм с Абе, благодарност. Степане, Не, ще искате. ще една песен за трима не види. Много слава на песен.